Кажи ми само ти веднъж, къде е та смъстия? Само малко позадръж, да ударя една ракия. Ще кажа само аз веднъж, колкото и да се крие. Ще я хванем отведнъж и зъбите ще избием. Остави ме, нека я пребия, ще надупча тялото и с бургия. Дръж се кат нормалните хора, остави я да изсъхне на простора. Ах, баща ми, страшно ме нервираш, що не вземеш ти да се прибираш. Окей, сине, няма да ти преча, отивам да видя дали е загорял веча. Ти си момиче хубаво, с очи сини кът небе, но как можа така грубо да ме ритнеш мандаринките? Ах, тая пуста манджа готви се вече цял ден. Не знам какво вече аз да правя, я да видя малкия кретен. Ох бе, как можа да ми избяга, ще я погна с голямата тояга. О, как те е слитала в змея, бързо, бързо тичай ти след нея. Нека влезне вътрени на хлад, че почти умрял съм аз от глад. Кофти си, не лош късмет си хванал, че гилвеча още не е станал. Цялото това нещо, което гледахте току-що, беше наистина много забавно, докато го снимахме. Се радвам да го споделите, ако ви е харесало, и да не останете с лоши чувства за нас. Макар че ние самите не знаем какво направихме. И се надяваме да ви е харесало. Наистина вложихме доста труд и ще влагаме и за нататък труд, защото идва време да го обработим. И така че споделете шибаната пародия. Айде!